Здравейте, аз съм Виктор Костадинов и съм ръководител на R&D звеното към образователния отдел Softune. Занимавам се с менеджмент в образованието от малко повече от 2 години, започвайки като ръководител на екип, а след това като директор на образователния отдел. В наши дни всяка една фирма или организация използва в различна степен Microsoft Excel. Не всяка компания обаче успява да реализира пълните възможности за автоматизация и оптимизация на работния процес, които тази популярна програма крие в себе си. Ефективното използване на MS Excel се счита за едно от най-полезните и незаменими умения, които може да предложите в помощ на своя екип. Курсът Microsoft Excel Advanced е подходящ за хора, които са завършили успешно нашия курс Excel Fundamentals или имат еквивалентни базови познания по Excel. В него ще имате възможност да надградите уменията си, обръщайки повече внимание на техники за обработка и визуализация на данните. Освен това, основните теми ще включват работа с диаграми, анализ на данни и един от най-мощните инструменти в Excel – пивот таблиците. Затова, ако искате да развиете още повече уменията си за работа с Excel, нашия курс Microsoft Excel Advanced е точно от това, от което имате нужда. Очакваме ви!